Казвам добре дошъл в нашото студио на бившия военен министър Николай Цонев, който през 2010 година не успя да избяга в Дубай, поради което преживя нещо, което можем сега да си припомним. Съжалявам, че трябва да ви върнем към този болезнен спомен, но той е важен в случая, в контекста на ставащото днес. Нека, колеги, да видим как арестуваха през 2010 година господин Цонев и още двамина, секретарят на финансите Тенчо Попов и съдията Петър Сантиров. Аз имам за Кристо. Ръцете в страни, бе! Да стреляте те! Не, бе! Излизай напред! Ръцете в страни, казвам! Не, бе! Дай другата. Дай другата ръка! Стои телефона! Сгръб към мен! Сгръб към мен! Ръцете горе! Не мърдай! Белезници! Ще бъдете обвинен, имате право да може да бъдете обвинен в престъпление корупционно. Тъй като сте си абсолютен престъпник, колеги, като на всеки един престъпник, както трябва. Долу на земята! Разбрано! На колене! На колене! Долу на колене! Ставай на колене! Гляне надолу. Претръпнахте ли вече, господин Цонев, или все още изтръпвате, като гледате тези тягостни сцени? Мисля си, че съм свикнал, но явно не съм. Много е потискащо, отвратително е за нашите зрители, които не знаят или са забравили. Нека да обясним, действието се развива, нека да е в Военно-медицинската академия, където вие бяхте сте били на изследвания тогава. Да, аз бях опериран и трябваше на следващия ден да ми свалят тампоните на носа, където бях опериран. И те в кабинета влязоха с въоръжени, сериозно въоръжени, с викове, с краси. Чувате го този прокурор Роман Василев, известния. Да, този който герой. Който дава предварително присъди. Вие сами виждате колко унизително бях воден по коридорите на военна болница, при положение, че хората ме познават, знаят, бил съм и министър на тях. Почти същото, както се разхождаше Бойко Борисов с ръце в джобовете в Седмо районно управление. Да, някой обясни ли ми защо точно там и по този начин трябваше да стане арестът? Ако трябва да правим аналогия, също не се налагало да ме арестуват. Ако имало нещо, можеха да ми извикат, да ме задържат. Просто се търсеше зрелищност, за да се покаже да се спашат хората. Даже, за съжаление, наш приятел, журналист Лека му пръст, почина. Той каза, че Цветанов му се обадил 15 минути преди да ме арестуват, за да го предупреди да види дали ще ми се обади на мен. Вие в началото отказахте да паднете на колене, защото това е изключително също унизително. Кому е необходимо? Нямате оръжие. Но след това насочиха пистолет, тази спец
полицай насочи пистолет към тила ви, вие се починихте в крайна сметка. Аз съм български офицер и не мога да позволя да ме сложат на колене, но те на сила ме принудиха, със сила ме свалиха на колене. Как семейството ви понесе всичко това? Това беше показано буквално във всички медии, телевизии и доста време се въртя тогава. Всичко го пронесоха много тежко. Нямаше такъв отзвук в обществото, какъвто сега в момента има и обсъждане, дали било правилно или не. Аз ви благодаря, че вие излъчвате нередактирания запис на моя арест, този, който показахте току-що. Иначе на публиката беше показана краткия. А какво беше изрязано? Точно това, че аз се отказвам да се почина. След това бяха заведени 4 дела срещу вас. Спечелихте и 4-те, нали така? Да. Абсолютният престъпник излезе невинен. Да, на всички инстанции. Получихте едно солидно, може да се каже, обезщетение, но оправдателните присъди и обезщетението не могат най-вероятно да заличат някакви щети, които ще си останат у вас до живот, както се казва, от тая случка. Може би този запис е добре да бъде показан по-често, въпреки че на мен няма ни да бъде приятно, но хората да си спомнят какво беше при първите години, когато управляваше ГЕРБ. И когато ги видяхме в четвърта как се събират и протестират в негова защита, да си спомнят какво те самите правиха. Не съм само аз, моя случай, случая с Октопод, случая с Медуза, случая с КАТ, палките едно, палките две, случая държавен чиновник имаше. Ние тогава бяха направили едно сдружение РПГ, репресирани и пострадали от ГЕРБ. И тези всички пострадали се срещахме и организирахме движение за справедливост. Трудно се забравя тези неща. Много хора психически пострадаха. И както сега се осъжда ареста на Борисов в четвъртък, не би трябвало да се допускат. Сега беше много по-различно. Той се разхождаше с ръце в джобовете. Все едно, както каза в едно интервю един от арестуваните, като главен секретар. Не само това. Той днес даже се преживяваше на тая пресконференция, която в ГЕРБ дадоха веднага след конференцията, пресконференцията на Васил Божков. Та на тая пресконференция в централата на ГЕРБ той се преживяваше като българския Навални. Можем да видим този фрагмент от въпросното събитие. Той излиза първо по медиите, нали? Рашковата пропаганда. Това е Хитлер. Ние в момента имаме като в Русия Путин с Навални. Същата ситуация. Разпорежда и всички. Так, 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 айде отивай. Още 9, още 8, още 7 години затвор. Още каквото искате. Но ви сега ме питате за Навални, но аз съм в същата позиция. Аз съм политик, който е атакуван заради своите политически виждания. Вие сте Навални? Ми в България. А кой е в България Навални? Кой е в България Навални? Кой заради това, че се явява в политиката и помага на хората да живеят добре, го атакуват? Влязаха в съобразна конкуренция Марешки и Борисов. Кой е българския Навални? Но вие приемате ли, господин Цонев, това разграничение, което тези дни ГЕРБ направиха, техни депутати, между Борисов и Цветанов? Защото всички тези безобразия, свързани с брутално насилие над хора, на част от които след това невинността беше доказана, се свързваха в по-голяма степен с бившия министър на вътрешните работи Цветан Цветанов. Той също се произнесе тия дни и каза, че по негово време, за разлика от сегашното време, арестували с прокурор. Ма го видяхме вашия прокурор Роман Василев. Това си беше така уличната пиар стратегия на Борисов. Ако нещо хубаво и добро се прави, аз съм този, който го прави. Ако е нещо лошо, го прави Цветанов или Дянков. Няма човек в България, който се съмнява, че всичко, което се случва в държавата, ставаше с неговото одобрение и с неговото разрешение. Проследихте ли съдбата на тези двама герои на българската съдебна система? Прокурор Роман Василев и небезизвестния Петю Петров, бившия шеф на столичното следствие, който изплува после в разследването 8-те джуджета и който също имаше много важна роля във вашия случай. Всички, които участваха в тези сценарии, които бяха написани от Бойко Найденов, вече са извън съдебната система и
прокурора Кокинов и Бойко Найденов и Роман Василев и този Еврото, който аз съм го виждал само в съдебната зала. А той, впрочем, каква роля имаше в вашия сюжет? Основен на трета инстанция на това дело съда постанови, че това е класически случай на провокация към подкуп. Тоест, той е започнал разиграването на сценария и така. Ако се слушат записите, които, между прочим, единствените записи, които до сега са слушани в зала, са от нашото дело, СРС-тата, там ясно личи как той подтиква там един от обвиняемите да търси начин да се свържи с мен по някакъв начин и така. Да, ами на финала да ви попитам, какво бихте казвали на симпатизантите, на функционерите на ГЕРБ, които така всеотдайно, така жертвоготовно се хвърлиха да защитават лидера си Борисов, заради това, че е прекарал едно денонощие в арест? Може би трябва да се върнат 10-12 години назад и да си спомнят какво са правили техните колеги, техните съпартийци, начало с Борисов и с Цветанов и службите, които бяха в тяхна угода, и да се радва, че толкова леко му се разминало на Борисов. Да мислят не само за миналото, но и за бъдещето. Благодаря ви, бившият военен министър Николай Цонев се съгласи да се върне към този мрачен спомен от неговия живот, за който, да повторя и аз, съдът се произнесе, че е емблематичен пример за жертва на полицейска провокация.